Още в началото искам да изпълня едно парче и да направя предупреждение, че положението е сериозно. Става въпрос, че положението е сериозно с движението. Няма нищо да се радвате. Положението е сериозно с движението на МПС-тата по шосетата. За тези, които не знаят какво значи МПС-та, на български това значи моторни превозни средства. Войната е направо и започнала, затова оркестъра няма кой да ме гледа и ти даваш ни военно положение на шосето с музика ми го правиш, като интелигентни хора. Нали разбираш? Не жижава. Точно така катастрофата още не е станала. Страшно. Страшно. Моля ти се. Не ди, бе. Лекичко. Не ди, настрихвам, бе. Така. Стига. Слушай се. Слушай. Също като в 13-та година, войната. Господин докторе, в държавна болница ма завидете. И там мама. Още малко така. Мама, така още малко. Ако обичате за известно време, мама, настане ти. Защото камион ме блъсна, трактора ме гази, багер ме товари в една лека кола. Камион ме блъсна, трактора ме гази, багер ме товари в една лека кола. Караше виори, каре по-нагоре, там на байра става панаира. Караше виори, каре си колата, само гледай да си не щупиш главата. Гумите са слаби, за млади другарки са взима други мерки. За стари баби гумите са слаби, за млади другарки са взима други мерки. Караше виори, карай по-нагоре, там на байра става панаира. Караше виори, карай по-в десно, да не ти се види шосето тесно. Ако пиеш бира, хич не иди шофира. Хаси пина вино, напразно си на кино. Долу алкохола, пийте кока-кола, швед боза и сода, само гола вода. Караше виори, карай по-нагоре, защото зад байра ще стане панаира. Караше виори, затягай си колана, да не си щупиш главата в волана. Камиона ме блъсна, трактора ме гази, багер ме товари в една лека кола. Камион ме блъсна, трактора ме гази, багер ме товари в една лека кола.